Ден 10, no ганджа! Хора, днеска е първото важно стъпало в моя път. Ден 10. Не мислех, че някога му ще го кажа това. Честно казано, като започнах, си мислех, че след няколко дни ще се откажа, както всеки път друг път, в който съм се опитвал. По принцип 2-3 дни и се предавам. Но този път съм по-мотивиран от всякога и се чувствам по-добре от всякога. Тъма си направих следобедната дрямка и излезнах тук в моето любимо паркче да направя днешното видео с нетърпение. Даже излезнах с тротинетката. Чувствам се много добре. Спах не толкова добре. Пак имаше ужасно кошмари цяла нощ. Но поне нито ме боли глава, нито имам липса на апетит. Сладко все още не ям, за което много се гордея. Днеска също така 10-ти ден без да съм ял сладко. Освен в кафе и чай и такива неща. И съм много горд със себе си за постигнатото до момента. Благодаря ви много за гледанията и коментарите и лайковете на видеота. Оценявам го наистина. Беше ми зададен въпроса защо всяко видео завършвам с стъпка по стъпка, ден след ден. Мисля, че това е едно много хубаво и интересно мото за моя път. Защото такива трудни неща се правят точно така, стъпка по стъпка и ден след ден. Важно е да покоряваме всеки ден по-отделно и целта ни да е следващия ден да бъде по-успешен от предишния. И до момента мисля, че се справям добре. Много съм горд от себе си. Не мога да повярвам, че 10 дни не съм пушил. Това не ми се е случвало, не знам, последно може би... Не знам, даже не мога ви кажа кога последно. Но да, чувствам се много добре, горд съм със себе си. Благодаря ви за подкрепата. Много ме мотивират тия видеота да продължавам. Защото вече не само себе си ще разочаровам, но и други хора, които може би гледат и се надяват да не се върна към старите пътища. Целта на това видео е да ме мотивира и да ме бута напред по-силен от всякога. Не на това видео, на канала имах предвид. И вече се чувствам друг човек, много по-мотивиран, искам повече да успея в работата, искам да съм по-добър приятел за приятелката ми, по-добър приятел за приятелите ми и най-вече по-добър син за родителите ми. И това ме мотивира и ме бута напред. Ще се видим в утрешното видео и не забравяйте, стъпка по стъпка, ден след ден. Peace!